Здравейте, банда, и добре дошли в Comedy Club подкаст. Аз съм Иван Кирков. Аз съм Цецо. Аз съм Боми. А днешния супер ранен подкаст, между другото, пристига до вас благодарение на Career Show BG. Career Show е мястото, където е такива млади IT-та. Да. Благонадежни, като наш Цецо, могат да се срещнат с супер експерти от Google, от къде беше, чакай, Financial Times, Microsoft, абе от всякъде, и да се съединят заедно големите гиганти. И да правят големи кариери и големи пари. Това е много, ами, по принцип е така, вече е така. Като има такива кариер шоута, такива job fair-ове, доста по-добре. Чакай сега, първо имаме днес голям празник и той е малко забавен от преди няколко дни, но най-накрая Цеци се взе дипломата. Вече съм висшист, инженер точка Павло. Инж Цецо. За първи път го казвам на глас и е толкова. Какво пише точно в нея? Каква е точно специалността? Вчера го четах, компютърен инженер съм аз. Не знам. Ето компютърния инженер. Ако някой сте се чудили как изглежда един компютърен инженер, точно така изглеждам, да. Това е, всички изглеждат точно като мен, не са въобще забили или спрели хора. Има също така супер много момичета. Не е въобще проблем това. Има ли много момичета наистина? Има наистина човек. В смисъл, ти си хванал едно от момичетата, които има в тази специална стопство. Тя е дизайнерка. Дизайнерка? Да, не е програмистка. Пак в IT сфера. Не, просто е в същата сфера, но просто прави различно нещо. Което между другото научих да оценявам наскоро, защото започнах да вземам курсове странични, нали, от обучението ми, и един беше за гейм дизайн и се усетих, че въобще не мога да съществува гейм дизайна без да има дизайнер или такова. Трябва да търся някакви безплатни работи, другите то не ми ги прави да си правя нещата, но да, много яко. Та, по принцип се водя компютърен инженер. Компютърно софтуерно инженерство завърших и не знам какво означава компютърен инженер. Означава е, да, така. Означава е така най-вероятно. Всички това ми казват, е сега дипломата, нали, човек, като я вземеш. Първо ми казаха, че като се взема дипломата, ще имам задължително по закон увеличение на заплатата. Какво? Не знам къде е това. В смисъл, че освен явно... Освен ако не ти е била твърда висока заплатата и се каза, о, чакай, сектора... ама той чак сега ли я взе дипломата? Дай да му бърнем малко назад заплатата. Първо за IT сектора въобще даже не е важно май да имаш диплома, важно е да имаш най-вероятно знания. Казвали са ми, че за да имаш диплома е важно вече като ставаш синьор, като ставаш, нали, по, нали, големите рангове в тази сфера. Че аз лично, по мое мнение, аз почнах да работя още като бях в университета. Също много мои приятели и много мои приятели въобще не са стъпвали в университет, нали, освен, нали, в такива като софтуни, телерики и така нататък. И са, взимат много повече пари от мен, примерно, и знаят много повече неща от мен. Добре, ти сега в момента си програмист в компанията. Да, джуниор. Защото всеки в момента се нарича IT. Без значение дали вдига телефон, но, или, да, или е програмист, или прави нещо наистина съществено. Ами така е, по принцип, нали, не девелопвам неща, не създавам нов код, не създавам нови програми или апликации. Поддържаме една апликация за онлайн сървейта. Как я поддържате, брат? Защо? Какво означава поддържаме? И аз поддържам тук апликации, поддържам уебсайтове и така нататък. По принцип работим доста с клиенти, които работят на нашата, апликация, пишат код на нея главно. Общо взето с код се занимава апликацията. Имаме и UI част, това е User Interface. Да, ама ти не го пишеш кода, какво правиш там? Не, пишат кода, в смисъл пишат кода по някакъв път за клиенти, което е много тъпо. Но главно помагаме на клиентите да могат да пишат better code, да... Те имат задания общо взето, работят по задания и общо взето им решаваме задачите малко или много. Добре, промени ли се това нещо? Боми, в твой поглед, променило ли се това да е IT някой от нещо много специално едно време? Сега вече сякаш е супер нормално, особено в Comedy клуба, да. И хората, които са комедианти, и хората, които са публика, огромна част казва, че да, си имам чувство, че живея в някакъв балон и почти всички около мен, да, са в тази сфера, а за мен иначе все още е доста неразбираемо, особено като човек завършил музикално училище и тотално нямам никаква представа. На мен Цецо ми е малко, да, като свръх човек в работата си. Въобще, наистина, и винаги толкова много ме обърква във всичко свързано с това. Примерно, наскоро разбрах, че има
различни езици. Да. И това е изключително много има върка. Супер много езици, човек. Наистина има. Той има постоянно класации, кой е, нали, топ езика, нали, тази година, нали, съотношение на какво се, за какво се използва и, нали, какво се, какво е горещото в сферата, нали, в момента. По принцип. Да, има доста голям балон и той вече става повече от, нали, нормалното население този балон, защото наистина, както във всяка компания, нали, всички знаят за Comedy Club, така всички има поне 3-4 IT-та в една компания, човек. Нали, говоря, нали, приятели компания. И тези, които не са IT-та, само питат IT-тата как да влязат в IT-сферата, нали, защото явно знаят, че там са парите. Да, е много интересно как се променят нещата, защото, нали, допреди няколко години, нали, аз не съм познавала толкова хора, които се занимават с IT. И винаги представата ми е била някакви хора, нали, даже и Васил има такава шега, там работи от вкъщи, някакъв такъв с мръсна метал тениска, нали, не е много... Ами не, очилца. На очилца, точно така. Да, нали, по-нърц такъв тип човек, а пък сега, нали, толкова разпространено. Няма вече, просто толкова нърдове на планета. Ама той е широко в момента, защото едно време, ако чуеш IT, си представяш човек, който разбира. А в момента IT може да е човек, който въобще хабер си няма. Не знае въобще какво прави в тази компания. Да, абсолютно е така. Може да поливат цветята. Може да поливат цветята, да, ама по IT метод да поливат. Наскоро имаше май една HR-ка от, нали, една компания, която ни е позната, и вика, ами аз съм в IT сферата. А тя е просто HR-ка в, нали, IT компания, да, които явно са брои, нали, както казваш. Ми ето как да разпознаем истинските IT-та от фалшивите IT-та. Ми не знам, човек. Не. Добре, HR-ката, за да те наеме, трябва да разбира, да, по някакъв те начин. Те са обучени на това какво е, нали, точно както казвах, нали, горещо в IT-сферата, какво се търси, какво, нали... Общо взето знаят какъв е успешният човек в тази сфера. В смисъл, знаят какъв ще е човека най-добър за компанията ти, знаят каква първо трябва да знаят, какво, нали, работи компанията ти. Така че аз, докато съм си търсил работа в тази сфера, в смисъл, той е доста дълъг процес и... съм го оптимизирал, поне за мене. Едно от нещата е, трябва да впечатлиш първо тези хора, защото, нали, те няма да те питат въпроси, нали, технически, нали, какво е, примерно как са, нали, въртят обекти, нали, или някакви такива неща. Ще пита неща за компанията, трябва да я впечатлиш с първо знанията. Първо минаваш през нея, за да влезеш в компанията, за да стигнеш до интервюто, където те питат, нали, какво е Масив или какво е Едис, какво си. Така че те въобще не са хората, които просто, ами да, заплатата ти, че това ще работиш от 9 до 5, те наистина разбират, нали, затова съм се очудвал много от това. Добре, а теб някога имал ли е да не те вземат? Защото човек, абсолютно, всичките, да, ми приятели, които чувам, брат, аз сега ще се търся работа, то сигурно няма да се намеря. Виждаме се след една седмица. Аз ходих на две интервюта, те двете ме искат, обаче аз сега се чудя дали да се съглася на тях. Ох, човек, да, всякакви истории има. Винаги чуваме тая история, да, човек. Ами, приятел, значи, първо има голям мит и то е, в смисъл, много е парадоксално, е по-скоро, не е мит. Има супер много работа в IT сферата, но постоянно отказват на хора. В смисъл, много е странно. Значи, примерно, аз като си търсих работа... За да могат да искат повече, да, след това. Да. Минах през около 15-тина, да бих казал 20 интервюта, докато стигна до, нали, това. Което разбрах в последствие, че е малко. Аз през това време, нали, решах задачи, нали, за интервюта. Тоест 15-20 са те скъсали? Да. Аха. Да. 15-20 ма скъсаха, което после разбрах, че добре, смисъл, има хора, които са с много интервюта, нали, са ходили и са били супер скъсани. Значи, примерно, има хора, които са ходили на 100 интервюта, човек. Абе, ами теб като кажеш кой си, да, на интервюто, ага, и като си тръгнеш, да, те най-вероятно те гугълват. Да. И най-вероятно излизат подкастите, да, на Comedy Club. Но е тежко, човек. Значи точно на работата, която си намерих. Да. Първо ходил съм на интервюта. Един път HR ме разпозна и беше много неловко, защото аз отивам в съвсем различна сфера от това, което е такова. Говоря по съвсем различен начин. Нали, нали, не говоря като типичен, нали, книжовен език, защото аз не съм способен на това нещо. Но, примерно, на работата, на която ме наеха, буквално след интервюто отивам там да подписвам някакви неща с HR-а и някакви те има гледат. Ай ти, не ми ли скъсени пари един път? Ааа!
аз съм някакъв ов човек, нова компания тук почвам на минус. Да, странно е това. Но да, та малко за този процес и за цялото нещо искам да кажа, че много хора се обезкуражават, нали, в началото, като ги откажат от 2-3 интервюта, защото, примерно, ако си в друга сфера и кандидатстваш, има много по-малко позиции за твоята. По-малко отворени позиции за твоята работа. И примерно по-малко те отказва. В смисъл, ще откажат един-два пъти, но на третия ще приемат. Тук, нали, отказа е голям, защото търсенето е много специфично. Колко мия чини, примерно, няма откажат. Така... Еми, въобще няма да откажат. В смисъл, ти нямаш. Не ти трябва много квалификации, за да ми изчини. Освен ако няма 10 000 човека, които искат да мия чини. Ами, так му обратното, всъщност, ако отивам да мия чини, аз съм супер ниско мотивиран човек. Аз ако отида там да мия чини, най-вероятно няма да, да ги мия добре. Ами, то това е вярно за хората, които работят, примерно в Макдоналдс, в кината, във всички тия вергите. Едва ли това им е мечтата да отида там. Знаеш, и да се раздават. Май са ме късали от Макдоналдс в Австрия. Нали? В Австрия, като започнах в началото и един мой приятел точно беше отишъл в щатите. Всъщност не беше 2 години в щатите и ние се чатим постоянно. И той започна в General Electric там работа и то много бързо се изкачваше нагоре. И аз му пиша, брат, тук не знам какво ще правя, скъсаха ме в Макдоналдс, не ме искат да ме вземат. И той вика, спокойно, и мен ме бяха скъсали в Макдоналдс, явно там, ако не си куци са катни, да вземат въобще. Еми да, нещо такова, да. А тук в Макдоналдс работят някакви готини нормални хора, обаче чужбина в Макдоналдс. Той това е мит, човек, за Макдоналдс. В смисъл, има хора, които наистина, колкото може да си успешен в Макдоналдс, стават успешни в Макдоналдс, нали, тръгват от там. Но даре, за тази сфера, първо мен са ми отказвали, аз в началото много се обезкуражих и, нали, нямаше с кого да говоря, защото, примерно, повечето, нали, приятели, които бяха на моята възраст и минаваха през същото нещо. И вече аз като минах през това нещо, Симон ме пита. Беше много неориентиран какво да прави в София, дали да записва университет, дали да запише прямо курсове, дали да се занимава с това нещо. И аз буквално му дадах блупринт, нали, чертежи за абсолютно всичко какво трябва да направиш. И той? Човек, той направи абсолютно всичко, дори повече от тия неща, които съм му казал, нали, къде да се запише, как да подходи, как да такова. Той го взе просто като, нали, истина. А той каква специалност беше преди това? Той не е учил, не е стъпвал в университет. Така ли? В момента е супер добър програмист, пише код постоянно, занимава се с странични проекти, аз съм супер горд от него, човек, наистина е мега от. Той е твоето протеже. Ами не, той направи всичко сам, аз про... не. Да не надскочи твоята заплата. Абсолютно, ами не знам. Чак заплатата ми, не мога. Не, може би в момента сме наравно, но със сигурност може много повече, аз това съм го казвал, той може със сигурност много повече пари да взима, отколкото взима в момента, но не знам какво. Добре бе, Симон е някакъв много готин, за какво му е въобще да се занимава толкова много. Аз си мислих, че ако си някакъв супер готин, няма как да се научиш много добре да правиш. Първо, той лично като човек, в смисъл, като вземе нещо, е такова, обича да е, нали, най-добре в това нещо, обича да се завършва, нали, всички задачи, които е започнал. И, нали, точно за това нещата, аз бях супер чуден, защото той беше първият човек, на който давах съвети, нали, за IT развитие, нали, в IT сферата как да се случат нещата, защото аз тръгнах в техническия, беше ми трудно в началото, не разбирах много неща, тръгнах странични курсове, докато открия софтуни, някакви нормални неща. После в университета, докато стъпя, и, нали, беше много търсене да ги откривам сам тия работи. И като, нали, му ги казах тези неща, той буквално мина през тях за една година. На втората година вече работеше и вече на третата, четвъртата година си в момента, нали, на това. Си бачка на странични проекти, занимава се с супер много неща, помага на мен за много работи. Наистина, ева много са. И много хора съм казвал тази формула, ако мога да я нарека формула. И за някой работи, но за никой не работи толкова колкото за Симон. И за много хора не работи, защото просто, нали, смисъл, всички си мислят, е в IT сферата човек, то там са парите, има супер много работни места, а само трябва да ги науча тия неща и ще вляза да работя. Някак да не ме вземат, то, нали, постоянно търсят. Ами аз съм работодател от 2006 година. Това са вече 15 години. Okay. И съм установил, че всъщност почти няма значение човека, който наемаш, какво вече може. Трябва да можеш да видиш човека, който наемаш, какво ще може след известно време. Дали ще може да се напасне на компанията, дали ще може да се напасне на работната среда. Всъщност, персоналитито на този човек е едно от изключително важните неща.
и вече оттам нататък възможностите му да се нагласа на новата работа. И възможността на компанията да му даде време, нали, да научи тези работи, защото има много компании, които очакват да дойдат научени кадрите на точно специално това нещо, което искат тази компания да прави. Примерно първата компания, в която работих, имаше някакъв програмен език, който беше специално за компанията. Никъде извън тази компания на този език не се пише. И той беше скриптов език. И, нали, не е сложен за разбиране, ако си, нали, писал код, но извън тази компания никъде не се пише, никакъв опит не добиваш в това. И е много специфично, и те очакваха в началото веднага да, нали, да го знаеш, така нататък. Също така, примерно, аз мога да не разбирам от. Аз не разбирам от много неща в програмиране, защото наистина трябва да. Там, ако в, нали, клюките и новините се сменят нещата всяка седмица, там се сменят нещата, може би всяка минута има нови неща. Това е изключително важно. Всъщност, аз съм имал IT компания и там голямата пребавка беше именно това, че хората, които работиха за мен, не си бяха апдейтнали знанията постоянно, защото ти знаеш, че един език постоянно се апдейтва и минава на следваща версия, нали, променят се нещата и е супер. Ами да, примерно бях писал на JavaScript преди няколко години. И сега взех един опреснителен курс, защото ще търся нова работа. И исках да си припомня много неща, защото аз имам това, че, примерно, като, нали, знам доста работи, но като тръгна да си търся работа или като тръгна да ги показвам тези работи, се чувствам супер несигурен. И затова гледам, преди да започна този процес, да мина, нали, един опреснителен курс, нали, няколко месеца така с мои неща. И примерно писах JavaScript. Сега в момента е супер променено, нали, има някои неща, които не са приети, нали, както аз ги знам отпреди, променени са, и тия неща се случват постоянно в, нали, първо програмните езици, второ в технологиите, трето в софтуера, който се използва, защото ти хубаво апдейтваш знания, но една компания, аз това се замислих, че като ти ще апдейтнеш знанието, но като компанията не е най-добрият пример, примерно с Flash Player на 2020, дето спряха да го поддържат. Това създаде работа на супер много програмисти да си пренаправят сайтове и така нататък, за да не използват Flash Player, Flash Add-on и така нататък, защото вече не се използва това нещо и сайтовете им ще потънат. Аз от 2010-та им казвам на всички, че това е минало и че не е такова. Ти се бах, се революционираш. 2020-та, знаеш колко бях щастлив. Аз бях от хората, които до 2020-та, декември месец, си казвам, да, но не го маха, то с Flash Player, но макев. И за какво бях тръгнал да говоря? За как се променят нещата, че флашплеер примерно изчезна. Майндсета на това, което ти казваш, че, нали, трябва хората да са готови да учат и да се развиват и сами да, дори да не знаят нещо, да го научат. Това е супер вярно, защото аз примерно не разбирам от много неща, но бързо мога да ги схвана. В смисъл, когато, нали, започна някъде, супер бързо схващам абсолютно всичко. Лъжиш ли на интервюто, че знаеш? Човек! Смисъл, не, че знам, не, а че знам неща, не мога да излъжа. А отсъдсо ти на .NET правил ли си нещо? Да, правил съм преди... и те ми правят 3 дена нон-стоп и те преди да дойде техническата част разсъкам. Е, правил съм това, но не, тия неща си проличават според мен, смисъл, колкото и да, нали, ако си запознат с една технология, нали, и си, и, нали, преди техническата част тръгнеш да се упражняваш, ще се справиш, но ако тръгнеш да учиш тази технология 3 дена преди техническата част, нали, you have a hard time. Нали, няма да става с нещата. Аз съм си мислил какво мислят хората, когато отиват на интервю, защото те лъжат, че всичко могат, но те си мислят, че той отсреща, той е бастун и той за първи път вижда някой, ами, който ще го излъжи. Е мит, да. Значи, в отсреща, който е седнал, той работи по цял ден да говори с такива като теб. Да. И значи, на тия хора знаят пределно, им е ясно какво правите, какво знаете, как прикривате незнанието си, нали, несигурност. Първо език на тяло се разбира всички тези неща. Аз специално за интервюта, нали, защото, нали, толкова, нали, първо, нали, за мен беше много ходене, но както казах, има хора, които са ходили на 50-100 интервюта и не са ги взимали. Не знам как тия хора не са се отказали от живота по принцип. Но да. Това кафето ли те цъкна, че толкова бързо? Тъй ли може, не знам. Мода отново е 1,5 скорост. Просто имам много неща да кажа и не знам колко време имам да ги кажа. Така ще бъде толкова нормален. Между другото, лайфхак за хората, които гледат курсове за програмиране в интернет. Пускайте ги на 1,5 и 2.0, защото това е просто революция. Аз научавам неща много по-бързо в момента. И превъртайте първата част, която е: здравейте, днес сега ще ви разкажа точно как трябва да програмирате по това. Защото това е много важно. Е, това го превъртате директно, че там трета. Лъгал съм на интервюта, не ми се е получавало, но има друго нещо, което не е лъжа,
но е това да се продаваш себе си. Това научих колко е важно да продаваш себе си, колкото и да не знаеш, колкото и примерно да знаеш също, защото има много хора, които много знаят, но пък не могат да се продадат. Аз съм някъде по средата. И примерно бях си изградил супер техники и така нататък, за да може първо да ме откриват, нали, в сърчове за компании, за тази сфера. След това, като прямо аз като си пращам CV-то, бях си направил CV-то точно като на барни човек от How I Met Your Mother. Не с експлозии и видео, нали, такова, но бях направил много официално такова, нали, с, на Photoshop го бях направил с скилове, някакви интерактивни работи. Аз пък малко се спичам, когато ми пратят нестандартно CV. Аз предпочитам CV-то да бъде в формата, примерно, ако съм пуснал бялата в Jobs, да, искам да бъде в техния формат. Да. И някой като ми изпрати PDF или пък някакво тотално друго CV, което всичкото е с анимации, с картинки. И ти не можеш да филтрираш информация. Не, казвам си, то сега на къв ми се прави. То от големите знаячи най-вероятно, които ще бъдат много екстравагантни. Аз много ще им кажеш като... напред го по ето метод, то обаче не, има един по-добър метод. Да. Аз много обичам, като още в мотивационните писма си пишат как точно ще помогнат и ще подобрят и къде са грешките на компанията и така нататък. Оф, това винаги, това е точно заради това, мотивационните писма винаги са ми били нали, някакси не слабо са ми, просто винаги ми е било на трени да ги пиша точно заради това, защото ти почти няма какво да напишеш там и да не е неловко. И дали да не е нещо. Да, или да се изкараш себе си като най-големия. Сега да кажа на всеки един, който иска да кандидатства за работа, пичове, пишете мотивационни писма и ги пишете конкретно за тази компания. Да не е уважаеми господина госпожо, видях обявата за... Има една стандартна форма. Е много важно. Винаги се разбира, ако си написал по-хубаво, не пишете копипейст. Да. Отколкото да напишете и да е явен копипейст. Защото ако ти не си дал дори времето да го персонализираш, това е писмо мотивационното, значи ти въобще какво правим заедно да се занимаваме? Това, което може да правите, направете си план просто как да го напишете. В смисъл като система, просто нали, тук ще напиша нещо за мен, тук ще напиша нещо такова, тук ще нали, открия повече за компанията, с какво се занимават. Направете го като просто систематизирано, все едно как се пише есе. Не го правете, нали, с тази компания ще променя всичко. Сега, ти каза, че си ходил на такива събития, като на кариер шоу събитието. Ходил съм. Помагат ли? В техническия университет често имаше, в различни бизнес компании съм ходил там. Първоначално тръгнах да ходя по тези събития, защото има супер много безплатни работи. Това е най-якото нещо. Какво освен химикалки? Има тефтери, има супер яки тефтери, човек. Има някои даваха флашки тия по, нали, фенси компаниите. Аз флашка не съм си купувал до ден днешен. Ползвам флашките от тези джоб фейрове. Дават. Първо дават работа, смисъл, нали, това е много яко. Може да си говориш с хора, които, нали, са в тази сфера, които аз, примерно, преди, докато бях студент, не съм ходил на интервюта и не съм си говорил с такива хора. Им беше, нали, интересно да разбера как първо се държат, на какъв език мога да си говоря с тях и така нататък. Но да, безплатните работи, чорапи са ми давали, тениски. Чорапи ли? Чорапи, да, имаше на Happy Socks бяха давали. А точно SiteGround бяха давали много яки чорапи, човек. И бях супер надъхан, взех си два чифта и не ми станаха. Тенко, който дава чорапи. Да, тефтерчета, много яки такива хипстърски, йо-йота. Абе, всякакви неща, които примерно повечето от тях, нали, след това не съм ги ползвал, но ми беше яко да ги имам. Това ме спечели, но след това, честно казвам, не съм си намирал работа от... даваха и сабскрипшене за HBO, не знам как го правиха това. Да, наистина. На IT шоу. Или сабскрипшен за HBO. Не, или... на какво, защото ти може да си отишъл на някакво сборно, да не е само IT специалисти. Не, беше в една бизнес града там на... Добре, сега това на кариер шоу ще бъде на 19 и 20 май и ще бъде изцяло онлайн обаче. Uh-huh. Няма да могат да вземат безплатни неща. Ами могат да дадат, пак ще намерят начин. Така ли? Сабскрипшена не е необходимо да го имаш физически. Може да дадат примерно купони за отстъпка на IT курсове и някакви такива неща. Всичко могат да измислят. Или ако се сабскрайбнете, тук ще получите тефтери чорапи. Да, ами да. И на тия джоб ферове е много яко, защото
Първо, аз там тръгнах с... Чакай, само да кажем, че и компаниите научиха нещо. Освен пичовете, които ще кандидатстват за работа, сега и шефчетата научиха. Правете шефчета, правете яко тефтери и чорапи и всякакъв мърч. Ами да, замислете какво е яко. Примерно, ако беше по време на фиджет спинарите модата, ако ти даваш като IT компания безплатни фиджет спинари, това е мястото, човек. Сега Боми ми показа едни, които са много модерни, които не са фиджет спинари, а само фиджети. И какво само цъкаш? Е, така. А, ето това излезе... Някакви неща, да, които пукат или можеш да ги мачкаш. Да, това е много яко. Еми да, някакви такива неща, то е ясно, нали, че няма да работят хората там заради това. Но просто е хубаво да им грабнеш вниманието с това и нали ти вече като си там. Добре, ти са в интернационална компания си, нали? Ами в американска компания съм. Добре. Там бачкаме на много странни смени. Аз се отървах от това, нали, колегите им бачкат повече на странни работни времена. Но да, А какво мислиш ти, когато някой се представя за IT, който е support, примерно, само по телефона или... Ами аз го правих това по принцип и има тънка граница. Зависи какво, аз примерно, ние част от нали, работата ни е също така да работиме с клиенти, което може да се възприеме като нали, support. Оправяме бъгове, нали, оправяме неща по системата ни, което е нали, съпортване на системата, но пишем код, в смисъл пишем нали, малки снипети код, пишем, оправяме бъгове на други хора. Нали, добре, не е доволен точно, ли си? Колко години вече се занимаваш с това? Да, само да кажа, има сапорт, има и сапорт. Нали, сапорта на примерно Телас или на Едис какво си, където се обаждат по телефона и не им работи сабскрипшъна или трябва да им реснат паролата, това е сапорт. Когато се обадят на... Има сапорт за девелопери, ние реално сме сапорт за девелопери. И реално мога да се нарека, нали, че пиша код, нали, че съм IT, защото нали, с това се занимавам. Има технология, имаме база данни, имаме, работим с Python, работим с HTML, CSS, които са програмни езици, работим с JavaScript по някой път. Има граница в тия сапорти и нали, може би отстрани, като си като огледаш, кажеш, той нали, говори с клиенти, тук веднага е сапорт. Ами не винаги е така. Реално да, сапорт даваш, но не е за пароли, не е за сабскрипшени и така нататък. Така, че имате ли такова надменност, зависимост колко сложно нещо правиш и да си по-надменен към другите хора? Ами има го, мисля, че го има това нещо, не при нас. При нас го няма, ние сме доста френдли атмосфера има в това, но съм чувал, че в други компании много се делят на екипи. Много се делят на екипи, на продъкшън екипи, на примерно на креатори, на фронтенд, на бекенд девелопери. И има много дрезги между това. Нали, чувал съм за 2-3 компании от нали, близки приятели, които аз лично като съм в моята компания, не го виждам и ми е странно да чуя за това нещо, защото все пак работите към една цел, но явно като сте компетитив, като нали, пишете нали, много неща, нали, като сте горди от работата си повече, нали, може би се създава това нещо и е нормално предполагам. Ами всички мои приятели трашват другите отдели обикновено и ако някой работи нещо по-нишо от тях и веднага в това въобще тя, къде се мерят и къде въобще се обаждат. Да. Ако работи по-висше, в тия раз пък много се правят на някакви, не знам си какво. Да, ами да. Та иначе за втория ти въпрос, да, по принцип дълго време бях доволен от компанията, но вече спрях да съм доволен. Ари. И ще се да, местя. Да, но не гледат. Ами да гледат, не ме интересува. Аз даже в LinkedIn имаш някакъв пост там или с какво си, когато там работодателят ти не дава pay raise или с какво си нарича или с какво си, аз само ги тагнах и така. В LinkedIn да се знаят. И някакви стари колеги ми са някакви такива реагираха с чудени неща. Ами не съм доволен, не ме е срам да го кажа като цяло в момента. Честно казано, смисъл беше доста добра компания е. Бях доволен дълго време от това нещо, но просто си доволен до едно време, когато нали, вече очакваш да се случат нови неща. А колко кинта е супер окей за един човек в твоята сфера? Колко кинта си казваш, това е супер заплата? В смисъл, I made it. Ми, аз бих казал, че на 5 бона вече можеш спокойно да си купиш апартамент, кола и да ти остават пари да си пръскаш панера всеки ден. На 5 бона? Ми да, бих казал, че то е стабилно. Вече добре, аз винаги чувам за заплати от 10 бона, примерно. Ами, аз може би не съм малчен. Аз винаги за пари никой не съм се правил за пари или никой много ми е било неловко за тия ами, неща. Когато да, чуя да човек IT, винаги си мисли за пари, защото ами, да, работата, каквото и да си говорим, е малко по-тежка, отколкото в някакъв офис просто дали? Да кибичеш. Е, по-тежка ли е от, примерно, да стоиш да, примерно, да си учител? По-тежко ли е от това да обучаваш деца? Сега, ами, да не ти
окрашваме професиите, нали, на учителите, но честно казано, аз лично от моя гледна точка не мисля, че е по-тежко, защото седя на компютър, решавам се аз кога ще, нали, свърша проект, нали, кога ще пиша този код, кога ще пиша другия код. Е, ти си от късметлиите, които не има чак толкова натоварено в такъв случай и може да си цъкаш примерно Game of Thrones да си изгледаш на компа. Има го това нещо и това може би едно предимство, когато, когато софтуера ни е client oriented, когато работим с клиенти, когато клиентите не работят, ние работим много по-малко, защото нямаме на кого да пишем кода. Примерно. Едно време Стив Джобс, нали знаеш, че ги е бил в офиса, като не работят. Бил ли ги? Други, кръщаваме, обиждал ги. За Джеф Безос, като му четах биографията, човек свика, мов човек, аз нямаше да работя при този човек. Той, нали, е търсил много големи инженери, специалисти и така нататък. Свикам, не, той е там, да при него, като са му кажели, ами аз завърших Йел и съм втория в класа. Да. Я ми дай телефон на първия. Да. Някакви такива. Той е много гаден човек. Той е отишъл, направил си такива пунктове точно до университетите в Силикон Валей. Mm-hmm. Направил си точно в такива технически университети, само за да може, като са от технически университет, да отидат веднага след това при него. Нали? Супер хитър е този човек. Там... Само да напомня, че ние имаме Комери клуб в студентски град. Не е случайно. Да. Много добре. Да, по принцип това, което, нали, пропадна в нашата компания, е, че няма развитие. Смисъл, това в IT компания да го няма като нещо е много пагубно. Тоест е малка за България, така ли да разбирам? Ами не, тя е... В момента направихме голям мърч с, нали, друга компания в тази сфера и уж нещата ще се подобрят много, но аз няма съм тук със сигурност за подобряването на тия неща, защото вече ми умръзна да чакам. Смисъл, това, което, нали, го няма е първо, нали... увеличение на заплати, увеличение... То дори аз не искам толкова много, просто искам на хората да им, на компанията да им покаже, да ни покаже на нас работниците, че им показана. Защото ние се скафваме от работа по някой път, правим неблагоприятни работи за нас, оправяме чужди грешки, които не са наша работа, постоянно правим нови неща и няма нищо отреща с същите работи. Което аз наскоро разбрах, че трябва това да е проблем, защото аз си казах и ми, щом, нали... няма увеличение, то трябва да дойде от, нали, работодателя. Не аз заходя да си казвам, нали, някакви такива работи. И после разбрах, че е грешно това, че хората в тази сфера постоянно искат, нали, на няколко месеца, на няколко месеца, на половин година, на година. А от теб и Тони, кой е по-добра пита? Аз в момента, защото тя тък му започна в тази сфера, но в нейната компания мисля, че има доста потенциал за развитие, спрямо това, което нейни колеги са и казвали. А и за дизайнер по принцип, и за нещата, към които тя се ориентирала, 3D дизайн. Има първо малко кадри според мен в България, от това, което съм чувал от 3D дизайнери в България. Може би ми е стара информацията, но има много, много яки неща, които се създават в България. Има Ubisoft Studio, не знам дали знаете. Това са създателите на създателната компания на Assassin's Creed. Играта, която е супер известна. Някои от заглавията са правени тук, което е супер гордо, само да го знаеш. И дизайнерите им са супер брутални човек. Значи на един от моя екип, брат му е лид дизайнер в Ubisoft и ми показваха какви неща са правили първо за Valhalla, най-новата Assassin's Creed, за предишни версии. Човек, това е просто само да го гледам и да знам, нали, че е правено в България и че България не отстъпва въобще по, нали, кадри в IT сферата, в, нали, гейм индустрията и въобще... И в визуалните ефекти. Нали? Знаеш, че имаме ефекти. Даже в визуалните ефекти имаме хора, които спечелиха Оскари. Да. Спечелиха, да. Малко на хейтиха тогава. Да, имаме, освен това имаме хора, аз имам един познат, който е един от първите 3D артисти в България, нали, self-taught, който е брутален човек. Той работи с Juicy J. Juicy J го взе, в смисъл, нали, той покрай трети човек, явно българин, който прави, нали, песен с Juicy J, работиха върху тази песен, брутална е, на много българи прави клипове, прави, абе, брутални работи човек, наистина този човек постоянно ме изумява въобще, той е магиосник по принцип, оттам се познаваме просто не мога да повярвам наистина как, нали, хора, които получава наистина световен recognition.
Но е яко. Добре, дайте по някакъв начин да го затворим цялото сега. Значи в такъв случай ти препоръчваш определено хората да правят такъв тип кариера. Абсолютно да. Ако нямате на кого да се опрете, пишете ми на мен, ще ви кажа. Ако не, отидете на джоб феера на... Така са степенувани неща, да. Ако Цецо не ви отговори, тогава на кариер шоу. Не, по-скоро първо на кариер шоу, защото те със сигурно знаят повече от мен. Просто аз съм може би по-лесно ричавал. Не знам, нали, за тези хора са явно сериозна институция, която може би някои хора, които са по-притеснени да пишат, нали, тъпи въпроси, както биха го нарекли някои хора. Доволен си. Щастлив е живота на програмиста. Абсолютно да. Значи, искам само едно нещо да кажа. Не мога да си представя да работя на абсолютно нито една друга позиция в нито една друга сфера, защото първо има много повече работа там, спрямо моите, нали, виждания. Второ, няма толкова бенефити, колкото аз съм срещнал да има в IT компаниите. А, чакай, глезат ли ви, бе? Има ли PlayStation и... Има, е, да, то това е почти задължително. Имаме джаги, PlayStation и Darts, нали, някакви такива неща. За какво ми трябваше да свиря на цигулка? Да, е такива хора. Значи много ме кефи, че допреди 10 години, 15, всички родители бяха, ще станеш адвокат, ще станеш лекар, ще станеш или с какво си. Сега всички, нали, родители, които в момента са елели и баби, така казват, а, тук на компютъра да седнеш, да напишеш нещо, един курс, тето ще ти покажа толкова. Съседи ми писаха човек, дето са от Зора някакви хора. А, тук баба ми казва. Децата от Зора искат да станат специалист. Ами не, аз затова казах, че може да ми пишат хора, защото те и без това ми пишат, нали, хора да ме питат за някакви такива неща, които аз не казвам, че съм най-добрия в това, но мога да дам подобни съвети. Та... Не казвам, че съм най-добрия в това, но го намеквам съвсем тактично. Не, въобще, просто мога, в смисъл, мога да на ниско... Не, мога на най-ниското ниво просто да разясня някои неща за това нещо, да не твърдя, че съм такъв, затова си има такива хора, които са професионалисти. Добре, но, да. ми то звучи бахти приказката, то няма хлабаво, няма недостатък тази работа. Знаеш кое е хлабавото? Знаеш кое е недостатъка, което спана много хора, главно от Зора, които ми бяха писали, е, че наистина трябва да се потрудиш, човек. Смисъл, наистина не може да изкараш 5 курса и да си кажеш, аз съм програмист. На компютър. Трябва да можеш да четеш на английски. Трябва да знаеш. Не можеш да отидеш на курс да го завършиш, защото курсове се завършват лесно. Може ли човек, който не знае английски? Не мисля. Да се научи. Ами повечето, ти ще го научиш малко покрай това, но много по-трудно ще е, човек. Повечето неща, повечето терминологии идват от английския език. И после като искаш да се опресняваш знанието, няма как от български. Да чакаш по някакъв начин. Да, няма как. Да. Ами не са написани. Примерно, ако българи бяха създали програмните езици, сега сигурно тук в коментарите ще са някакви българи създадоха този език и този език. Не са го написали за България този език. Ще е по-лесно. Но variable си е variable. В смисъл, integer си е integer. Нали, това са си английски термини. Но без писане на код, колкото и курса да изкараш, просто няма да стане. В смисъл, наистина това е, което спъва абсолютно всички хора, на които съм казвал, на които съм гледал, на мои колеги от университета, приятели, е, че просто отиват там, научават нещата, но никога не са седали да пишат код. И това е отвратително гадно. Просто седнете, пишете код и това е. Това е най-трудната част. Това е най-трудната част. Пишете код, вземете големите заплати и тогава можете да подкрепите Комери клуба, като цъкнете отдолу в Join и стани член. И по този начин можете да направите мечтата си реалност. А именно Комери клуба да продължава да съществува. Да. Работете в айсферата, за да може да подкрепите повече. Благодарим ви много. Обичаме ви. Чао и до скоро. Отдолу има линк към кариер шоу. Можете да го цъкнете и да разгледате. Чао. Човек на толкова бързи обороти.